Здравейте, аз съм Дакюр от Dubstep Ignite. Искам първото нещо, което да ви кажа е да се извина за седмицата и половина, в която не бяхме качвали клипче поради семейни проблеми и невъзможност да снимаме. Това е първият клип, който ще качим за тази седмица. Надявам се да ви хареса.